Готови сме за старта, поне на първи терен. Тържествено ще излязат на химна на Европейската мини-футболна федерация двата тима. Ето го и него. Спортинг Стара Загора и Любимец 14 Варна затварят груповата фаза на турнира Шампионска лига на България 2020 в Несебър. Един уникален турнир се получава до момента. Видяхме някои драматични мачове, някои страхотни обрати. Техника, класа, себераздаване и разбира се много емоция. Имаше и нерви, няма как без тях. Но в крайна сметка футбола и ферплея наделяха на всичко. Готови сме да започнем до боя. Всички сме готови. Топка за футболистите на Любимец 13. А сега ще ви изчета стартовите състави. С първи номер за Спортинг Стара Загора вратар Илия Стоев. С трети Ивайло Бонев. С пети Божидар Кайраков. С 34-ти Здравко Господинов. С седми Марио Йолов. С 11-ти Васил Димов. С девети номер капитан Ивелин Вълчев. С 90-ти Станимир Минчев. С 6-ти Мирослав Тенчев. И 48-ми номер Йордан Стоянов. Отбора на Любимец 13 Варна е доста по-дълга скамейка за тях. Цели 5 футболисти в повече. 4, извинявам се, плюс треньора. За тях с 4-ти номер Галин Милков. С 12-ти Александър Бачваров, с 23-ти Христо Недялков, с 10-ти Николай Йорданов, 33-ти номер Димитър Иванов, с 6-ти номер Диан Христов, Александър Георгиев Александров е с номер 0, 21-ти Иван Атанасов, 7-ми Борислав Рангочев, капитана на състава, с 27-ти номер Мануел Тахмисян, с 9-ти Николай Байчев, 11-ти Атанас Атанасов, с номер 1 Камен Алексов и с номер 2 Димитър Монов. Треньор на състава Атанас Йорданов. Иска нарушение Велин Вълчев, няма да го получи. Трудна топка за овладяване. Спортинг Стара Загора притежава кожаното кълбо вече. Да видим, ще има ли така доминантен отбор на терена или ще гледаме оспорвана среща. Вълчев там, здраво притиснат от Тахмисян. Вълчев между трима. О, какъв удар! Топката срещна, мисля, и градата. Топката е фаут. Хубав удар, иначе, който срещна градата. Мирослав Тенчев на цели. Горната града. Лесна топка за вратаря, никой не тръгне изобщо да му пречи и той остави да излезе. Стара Загора започва доста настървено от двубоя. О, какъв пробив само на Вълчев, получи удар там вратаря на съперника. Мълчи, бе!
Велим Вълчев до сега за мен блестящия футболист в срещата. Галин Милков пострада там. Това ти резервен вратар футболистите на. Любимец 13, но все пак ще е добре всичко да е наред за. Дай ме е мека да мога да ти ме даваш бърза в краката. Ама дай ме е мека аз да натисна. Играча на вратата, подновена играта, както казахме, всичко е точно. Топката е за сините. Мисля на десния фланг и слънце се появи на терените. Днес е сравнително облачно време. Утре ще е доста по-топло. Вълчев. Добре задържа Вълчев и комбинира в дясно капитана. Още му центриране, лесна плячка за вратаря на Любимец 13 е тази топка. Много се справят футболистите на Любимец 13-то. Усилва се обаче натиска на Спортинг Стара Загора. Да, ако сега трябва да кажа, бих посочил именно старозагорци като фаворит в срещата. Много остра игра, така офанзивна, добре комбинират и не се свинят да стрелят от никакви от всякакви всъщност ситуации. Рангочев загуби. Такмисян там няма нужда дори да се намесва. Нарушение имаше там, авантаж е пуснат. Иво, иво.
Рангочев отново. Това е аут. Девет минути изминаха и на първи и на втори терен. Няма голове. Димов попада топката. Още един шут и града сега. Пак оцеля някак отбраната на Любимец. Това обаче надали ще продължи още дълго. Марио Йовов с изстрел в страничния стълб. Ивелин Вълчев за пореден път минава през съперник. И този път е фаулиран. Още едно много опасно положение. Йордан Стоянов овладя. Премина през съперник и стреля. До момента трябва наистина да благодарят на вратаря си Галин Милков, футболистите. На Любимец 13. Изпуснаха куп положения. Йордан Стоянов отново. Рангочев сега може и да стреля. Много силен удар в аут обаче заложи на силата. До някъде логично. Топката не отиде много далеч, но все пак не е точен удара му. Ивелин Вълчев, капитана на Спортинг. Почти няма сбъркан пас от началото на двубоя Ивелин Вълчев. Избита е топката в последния момент. Още един шут, пак Рангочев си пробва късмета. Посъзе се отбора от Варна в последните минути. Ивелин Вълчев. Е, този път загуби топката. За вратаря и спасява. Отлична работа на Илия Стоев. Стоянов играе на сигурно, избива. Мисля, че този двубой няма да има много голове. Прекалено притеснени са двата тима да не сбъркат.
Тайм-аут поиска отбора на Спортинг Стара Загора. Минутка почивка. Все още няма попадения, както казахме в тази среща. Важната среща от групата. Както споменахме вече няколко пъти, победителят ще се промъкне напред към елиминациите. МФК, Сани МЛ и УФЛОНА играят също при нулево равенство след 15 минути от старта на срещата. Нарушение поиска там футболист на любимец 13 и го получава. Да видим кой ще изпълнява, кой ще се нагърби. Добра позиция за директен обстрел. Истинска бомба и резултата е открит 1-0 за любимец 14 отбора, който по-скоро изоставаше в разиграването. Диан Христов с перфектен удар с левачката. Не остави никакъв шанс на вратаря на противника. Любимец 14 излиза с едни гърди напред. Да видим дали ще, това ще е фаталния любимец 13 за Спортинг. Стара Загора има достатъчно време. Разбира се, Спортинг не успяха така да се възползват от шансовете си. Удариха и града, пропуснаха някои много чисти положения. Има много време до края на матча. Топката е за варненци. Да видим как ще се отрази гола на играчите на Спортинг. Дали ще се изнервят, дали ще загубят самообладание или пък ще се мотивират още повече да стигнат до крайния успех. Шанс за Спортинг, много чиста ситуация. Това вече е лишено от логика. Просто изритване напред. Божидар Кайраков фронтално срещу вратата стреля точно в стража на противника. Никаква идея в тази комбинация, Евелин. Велин.
Вълчев там. Не се разбра изобщо с колега. Тръгна към топката. И логично загуби Спортинг притежанието и. Вълчев. Спортинг задържа притежанието на топката. Спортинг продължава да е така водещият им в разиграването на топката. Контролира срещата. Няма обаче толкова много чисти положения. Кайраков сега. Фаул. Абсолютно нарушение. МФК Сания Мели и УЕФА Лона пък играят при резултата 1-1. Размениха ли се по един гол от двата отбора. 21-а минута е на матча тук. Останат няколко до края на първото полувреме. Корнер ще последва. Ще удържи ли любимец 13 водачеството в мача на почивката? Доста са високи и едри играчите на варненци. С телата си заемат голяма част от наистина празните коридори. А каква възможност сега за сините? Нарушение иска там играч на варненци, но няма какво да се даде в тази ситуация. Борът на варненци, не знам дали е така, дали има някакво напрежение в тях, но с някаква лекота или топката минава покрай вратата, или нещо не се ориентира добре съперниците им, но до момента си държат водачеството. Водачество, което дойде от не толкова от организирана атака след изпълнение на статично положение. Както казах, прогнозата ми, че няма да има много голове в матча, е вече доста близо до това да се сбъдне. Дали може да гледаме и Дуспи, които пък да класират следващ отбор напред. Тук няма абсолютно нищо. Рикоше, ставай си на 20-та. Ми на 20-та рикоше, как да стане? Капитана ми е от Нюкасъл. Дайте го да стане. Айде, с малко го порти, къде то с Нюкасъл? Топката не е излязла. Нищо опасно обаче не произлезе за Спортинг Стара Загора от тази атака. Нов шанс за варненци. Това очевидно е втори гол. Там получи удар гол майстора. Варненци обаче поглеждат още по смело към следващата фаза.
Малко преди края на първата част отборът от Варна удвоява предината си. Николай Йорданов влетя буквално и въпреки там бранител на съперника успя да чукне топката във вратата. Много хубава скоростна атака на футболистите в синьо. Спортинг Стара Загора може да съжалява и единствено да обвинява слабата игра в отбрана за това, което се случи до момента, както и пропуските в атака. Отбора, който наглед владее ситуацията в двубоя, разиграва и така се опитва да играе по възможно по-комплексен, по-сложен начин в търсене на гол. До момента не успява да вкара и в същото време допуска толкова чисти ситуации пред вратата си. Няма как да продължи напред. Два гола предина вече за отбора на варненци. Спортинг има нужда от поне две попадения, за да остане в играта. Две минути продължение ще има на срещата. След малко ще свърши и първата част. Могат ли да се върнат в двубоя Спортинг Стара Загора? Това е големия въпрос. Не очаквах толкова лесно да се предадат. Няма нарушение тук. Велин Вълчев. Стоянов на десния фланг задържа топката. Абсолютен жълт картон на Йордан Стоянов. Никаква дисциплина, никакъв контрол на Стоянов. Защо трябваше да спори тук? Авантаж беше пуснато. Пусната и добре се завъртя. Играч с номер 48, после силно недоволен. Напуска и ще почине 5 минути да си успокои нервите Йордан Стоянов. Вълчев. Топката е за варненци. Задържа любимец 13. Това е всичко за първото по време. 2-0 за сините срещу Спортинг Стара Загора. Общо взето вкараха за мен двете си чисти положения те. И водят в резултата. Съперника им оцели града. Държа повече топката, но така нищо не се получи от техните идеи в атака. Не знам, много ще е трудно наистина Спортинг да обърнен резултата, предвид особено факта, че има някакво напрежение в състава им. Сани Емел и Уефалона малко преди края на първата част са един на един. Може би ще успеят Сани Емел да запишат някакви точки, то срещу фаворита в групата, отбора на Уефалона.
Още 25 минути игра преди следобедната почивка. Само още 25 минути остава до това да се класират варненци напред. Подновихме играта за вторите 25 минути. 2 на 0 за отбора на Любимец 13 Варна срещу Спортинг Стара Загора. Тима, който по-скоро аз смятах като фаворит, до момента изостава с две попадения и така събира все повече негативна емоция. Так му обаче да го кажа и Спортинг започва с попадение от съблекалнята. Не мога да разчита явно добре езика на тялото на Спортик, от това имаха нужда играчите в жълто-черно. Едно попадение за така настроение за малко по-голямо спокойствие. Виждате още едно центриране. За сега отбора на Спортинг Стара Загора е на един гол от това да поне доспи да да бие срещу противника си. Има време, разбира се. Голмайстор Васил Димов, извинявам се. Васил Димов се разписва за футболистите на Спортинг Стара Загора, номер 11. Започна много устремено отбора на Спортинг. Рангочев. Избита напред топка. Могат ли да бавят още 20 минути? 20 нещо минути играчите на сините. Много ще им е трудно. Трябва да помислят и за нещо градивно. Ето го сега то. Рангочев е наскочен обаче от топката. Спасяване на вратаря. Спортинг доста по-мотивиран след почивката. Yeah.
Варненци се понасят напред. Рангочев губи топката. Тахмисян там на тъча. Жълтия картон изтече. Йордан Стоянов вече може да играе. Супер, давай! Спортинка. Да видим тази атака може ли да произведе удар към вратата. Так му казах и всичко приключи. Малко по-ниско е нивото на игра в този сблъсък от тези в предишните часове. Фаул за Спортинг. Варенци в притежание на топката. Няма да бърза за никъде, бъдете сигурни. Тридесет и първа минута на матча. Много време има за Спортинг. Липсва свежест, сякаш в състава на Варненци. Топката е за жълтите. Това е Вълчев по левия фланг. Йордан Стоянов. Корнер ще гледаме. Спортинг в своята половина комбинират футболистите на Стара Загора. Стоянов към вратаря. Пак Стоянов. Топката не излязла, след това обаче напусна очертанията на терена. Попреме. Давай. Чакай. Попреме. Махни една топка по-борич. Махни. Няма много идея в играта на варенците, обаче и без особено такава вкараха два гола. Фаул в атака. Ще се върже сега пък вратаря на варненци. Гали Милков. Има проблем с връзките на обувките. Yeah,
Тамбе, виж го! Тамбе! Тамбе, тамбе, виж, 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 виж! Мяра, Иско! Пред топта! Иско влиза, Марио, здесь напред, Марио! Дай, дай бе! Фанга, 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 фанга! Марио, фанга! Браво! Дай, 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 дай! Четка! Сам четка! Браво, четка! Ей, кому дай, Марио! Марио! Ей! Да ти киш! Поранен шут към вратата, удържа фронта за сега. Отбора на варненци. Този шут е покрай вратата. Ще има ли тук попадение? Много, много Тарикатски се опита да пусне топката над вратаря. Футболиста с номер 9 в отбора на варненци. Именно Николай Байчев. Още една много чиста ситуация. Няма абсолютно нищо тук. Защо така тръгна да лъже вратаря? Иван Атанасов. Можеше директно да се стреля. Може един футболист на любимец 13 с проблеми. Много чиста ситуация. Изпуснаха играчите на любимец 13 Варна. Топка за варненци на тъча там. Спортинг пробва да изнесе последно време. Варненци някак играеха повече с топката. Тагмисян сигурно изчисти буквално в другия край на терена. И Вели Вълчев. Поредна контра на Варна. Спусна се тук шанса за центриране. Рангочев. Авантаж е оставен там, ако е имало нарушение изобщо. Е, Маре! Мире! Не!
Поредица от грешки и в двата лагера. Чисто отнета топка. Какво отсъриха тук съдиите? Сега ще разберем. Много високо скочи там играч на Спортинг и взе първа топка. Доста време е минало от последния гол. Все още 2 на 1 за Любимец 13. Рангочев там загуби. Нов шанс обаче за сините. Само тъч. Увеличават се виковете, но не и качеството на играта. Броят на Спортинг след импулса при върнатия един гол отново замряха всички така по-агресивни действия старозагорци. Йордан Стоянов стреля от центъра. Топката излиза в тъч. Още един такъв от другата страна, пак за Любимец 13. Четиридесет и втора минута е вече, не остава толкова много всъщност за отбора на Спортинг, ако иска да добута поне до доспи. Каква грешка на вратаря тук. Стига, стига! Глафуда ще бъде това. Рангочев стреля. Със сигурност трябва да бъдат доволни Варна от темпото, с което се играе матча, задържат топката, не биват и толкова, как да кажа, натискани от съперника, който им позволява така да си разиграват. Безопасно, разбира се, за Спортинг, но пък времето си минава. Глуф удар. Много проблем за вратаря на Варна.
доста, не знам, удари получи, не знам всъщност какви са, от какво е естество са проблемите му, но загубихме може би 5 минути от мача в тези травми. Йордан Стоянов ще стреля. Хубав удар над вратата минава обаче. Спортинг не успява да изнесе топката. Както вече веднъж споменахме, до вечера в 9 и 10 часа четвърт финалите на турнира Шампионска лига. На два от терените ще си играят. Ето какво се случва. Йордан Стоянов при, може би, четвъртия, петия си опит. Успява този път да се разпише точно след заставане там при корнер за удар. Ивелин Вълчев пък е в ролята на асистент. Ще гледаме ли Дуспи, това ще е върха наистина на драмата. Едната тима бяха абсолютно равностойни, да не коментираме, че може би по-добрият вет именно този на старозагорци добутаха поне до равенство. Изстрел в аут. 4 минути до края. Йордан Стоянов се отчита с гол и картон. Тъч за отбора на Любимец 13. Йордан Стоянов избива в още един такъв. Стоянов изби напред. Старозагорци ще търсят ли пълния обрат? И ще играят по-предпазливо, за да вземат поне сигурното дуспите. Тук много хубав удар на Ивелин Вълчев. И корнер. Нищо не се случва при това центриране. Сани Емел и УЕФА Лона извъртяха 3 на 3. Така, това е край на... Крайен сигнал на този матч, така че Сани Емел си постигна целта да вземе поне една точка. Трета минута на матча, 2 минути до края на редовното. Шут от въздуха. По всичко изглежда, поне аз така смятам, че Дуспите ще са наистина справедлив завършек на матча. Вълчев.
О, какъв пропуск, може би пропуска на матча за футболистите на Спортинг. С номер 11 извърши го Васил Димов, който не успя да оцели вратата от непосредствена близост. Вълчев стреля в тялото на противник. Може ли да видим наистина нещо изненадващо в края? Това трябва да бъде тъч за сините. Две минути продължение на редовните 50 минути нарушение. Голямо е надлъгването тук за всеки фаул, за всеки тъч. Техмисян за топката. Местна топка за стража. Има ли Вълчев на фланга? Спечели тъч. Варненци отнеха. Няма никой в предни позиции. Последен шанс за Спортинг, може би в срещата. Преди да гледаме и драмата на дуспите. Може би така бе лишен от футболна класа този двубой, но пък отборите бяха много равностойни. Излязоха със сходни стратегии в срещата. Така че рулетката на дуспите би вкарала така този елемент на драма, на емоция в края на груповата фаза. Още една много чиста ситуация за Спортинг. И корнер. Пак към Йордан Стоянов е, не става всеки път. Това е и края на срещата. Да, дуспи ще определят последния участник на четвъртфиналите. Правилата са следните пред дуспите. По три дуспи се бият, но и двата тима трябва да изберат пет човека, които ще изпълняват. При равенство след 3 дуспи или след 5 дуспи или повече започват да се повтарят изпълнителите, което ще рече, че ако имаме наистина повече от 5 по 5 изпълнени дуспи, някои от играчите ще бият по 2 пъти. Знаете, че това повелява регламента, за да може да се вземе в предвид този показател, ако се наложи, разбира се. Да видим кой ще е надхитри съперника. От бялата точка. Уефалона Пловдив 3 на 3. По този начин завършиха там момчетата матча си помежду си. При дуспите Сани и Емел спечелиха. И сега ще видим какво ще отредят и наказателните удари тук на първи терен. Това ще е и последното действие. Те първа се избистрят. Ние се насочим към вечерната такава с изиграването. Изпълнителите на... за двата състава.
вече го играхме този мач. Знам какво става. Мисля, че вече е ясно кой ще изпълнява. И Велин Вълчев, първият човек, който ще бие дуспа, ще даде ли добър старт на отбора на Стара Загора. Почти никаква засилка за капитана на старозагорци. Забави се малко изпълнението. Ето го и удара. Вратаря хвана ъгъла, но не успя да спре топката. 1-0 при доспите за Спортинг. Сега Рангочев ще стреля номер 7 в Варна. Ще се опита да възстанови равенството. Много хубава дуспа, не спасяема буквално. Йордан Стоянов, автора на един от головете, е следващия изпълнител от бялата точка. И пропуск на Йордан Стоянов. Ето човека, който така прати мача в дуспи. Изпусна много чиста възможност от бялата точка и в крайна сметка преднина за варненци. Да видим сега Тахмисян. И той е безпощаден. Ако вкарат и третата си дуспа сините, нещата приключват. Преди това обаче отбора на Спортинг и Марио Йовов трябва да бъдат точни. За да изобщо, за да остане интрига. Сте успели Илиев да се разпише. Цялото напрежение е върху него. Хубава дуспа, не е силна, но във ъгъла и чака вратаря да легне Марио Йовов. Така важната дуспа Николай Байчев ще изпълнява. При успех всичко приключва, отбора на варненци се промъква към директните елиминации. Какво обаче стана? Да, драмата поне при дуспите е пълна. Какъв пропуск само на Байчев. Много лековато някак подходи към изпълнението на наказателния удар. Следващата дуспа, Станимир Минчев. Точен е. И сега вече обратно, напрежението вече върху сините. Ако сбъркат, всичко приключва за тях. За топката е играча с номер 21 Иван Атанасов. Сериозна засилка за Иван Атанасов. Е, паненка, ето и от това имахме нужда при изпълненията от бялата точка. Прекрасно изпълнение, колко самообладание и изобщо сигурност в себе си трябва да имаш, за да го направиш. Междувременно са точни и Спортинг, Ивайло Бонев се разписва. Скоро според мен ще трябва да повтаряме вече изпълнителите. Диан Христов. Да видим неговите нерви. Колко са здрави. И ето, че Илия Стоев спасява. Край на двобоя отбора на Спортинг, след като висеше направо от пропаста, се измъкна и прати там съперника от Варна. Спортинг Стара Загора след дуспи, последния четвърт финалист в турнира Шампионска лига 2020. Приключихме с груповата фаза по наистина най-впечатляващия начин с дуспи. Беше уникална драмата, след като самия матч не ни предложи чак толкова футболни достоинства. Той компенсира с наистина уникални обрати при бялата точка. Така че в крайна сметка Спортинг ще празнува поне до вечера, когато са и четвърт финалите. Да видим кой отбор ще им се падне. Скоро ще сме наясно, DXC Technology, тежък жреби за състава на Спортинг, може би пък най-лекия за
състава на DXC Technology. Така се разделяме с преките предавания, поне до момента. Ще се включим на живо до вечера в 2 часа с четвъртфиналите на състезанието Шампионска лига на България по мини-футбол, организирано от Българска асоциация мини-футбол. Така че довиждане и до вечера!